В днешно време толкова много хора искат кредит за нещо, което не са постигнали, но колко са хората, които всеки ден правят това, което казват, които всеки ден предприемат действията, които са необходими, които всеки ден се движат напред и всъщност правят това, което казват. И да, има такива хора, но са по-малко от хората, които просто казват: о, ами аз съм шеф, аз съм едикъв си, аз съм едикъв си. И да, просто избирайте внимателно хората, с които се заобикаляте и хората, които слушате, защото ако слушате някакъв такъв човек, който само претендира, че е шеф, който само претендира, че е нещо, което не е,